Здравейте хора! Днес ще играем Лиса Ор. Лена. Почваме с първото. Ти кое си, Лиса или Лена? Лена. Оф, хора, аз съм... аз съм Лена. Продължаваме с второто. Но тук избирам Лена пак. Аз съм Лена тук. Лена, да, определено. Лиса. 100%. Аз съм Лена, аз повече обичам палачинки. Палачинс forever. Уф. Аз съм Лиса. French fries lover. О, не знам. Лена. О, Лена, това отгоре е много хубаво, да. Определено Лена. Тук, да. Така. Лиса. Лиса, въпреки че сега ще кажете, твоята гардеробна е като на Лена, обаче Лиса ми харесва повече. Даже бих може и да си направя аз такива стъкла. Лена май. Аз съм Лиса. Тук съм Лиса. По-ми харесва някакси по-тъпо ми е цвета и някакси е по-яко такова. Не мога да избера. Май Лена. Да. Аз съм Лиса, защото Range Rover ми е мечтаната кола. Хора, напишете сега тук в коментарите вие Лиса или Лена сте. Аз съм Лена, защото Лиса ми е малко по-циганско. Аз съм Лена. Тя е Лиса. Мога да го спина това златно. То черното е проблема, не е златното. Да. Така тук мисля, че е до марки. Лиса. Аз съм Лена, Gucci Forever, какво да ви кажа. Въпреки, че им почна неща на Ралф Лорен, ама... Gucci. И последното, за къщите. Аз избирам определено Лиса. Точно това е моята мечтана къща. Може да играете с нас в коментарите, ако искате, и Bring Back 2016!